как да ти разбият сърцето може да се окаже най-хубавото нещо, което ти се е случвало в живота. Storytime. Скролнах преди малко в TikTok. Преди 2 години и половина съм качила първото си видео в TikTok. А точно преди 3 години преживях най-гадната раздяла ever, която ми преобърна живота така с краката нагоре. И бях супер счупена и буквално се занимавах с абсолютно нищо. В смисъл, по никакъв начин не се развивах. Просто бях в една връзка с един човек, който не се държеше с мен особено адекватно. Така, разбиват ми сърцето, при което аз съм такава, какво да правя с живота си. Не знам, буквално не знам какво да правя с живота си. По цял ден бях свикнала да съм с този човек и ми беше мега lost. Но, знаете, че много обичам да пея. И почнах супер много да пея. Само да пея по цял ден. И съответно се снимах и така докато пея. И почнах да качвам клипчета как пея в TikTok. Малко по малко започнах да разбирам на какво се кефите повече. И почнах да качвам клипчета как пеят Дисни песнички, Frozen, които супер много гръмнаха. След това почнах да правя някакви скетчове, почнах да правя Get Ready With Me, да се занимавам много активно с грим. До този момент изобщо не се гримирах. Буквално като си гледам снимки от преди 3 години, какво съм правила изобщо на лицето си, изобщо няма да коментирам. Но започнах да качвам всякакъв тип контент. И хора, буквално искам да ви кажа, че аз днеска съм на 3 часа сън. Защо? Защото се връщам от събитие на Лореал Париж в Боровец, в 5-звезден бутиков хотел. Буквално в стаята ми имаше вана и срещу ваната беше спалнята и просто ги разделяше едно стъкло, но бяха едно до друго. Аз дори не съм била в толкова готин хотел. Събитието на Лореал беше пълна магия, в смисъл имахме обяд на пистата, ски пистата, имахме някакво 5-степенно, брутално, яко мастер-шефско меню, в смисъл мега яки неща. Работя с най-яките брандове, с които дори не съм си представила преди 3 години, че ще работя с тези брандове, че мога да се занимавам с такова нещо. Никога не съм го имала в главата си, просто защото за мен това е за хора, които имат късмет. И буквално сега ще ви направя един 10-секунден тур в стаята, за да видите за какво ви говоря. Не обръщайте внимание на това колко е разхвърлено. Прибрала съм се преди малко, нямала съм време да разчистя, но така. Това пристигна онзи ден PR пратка. Тези несесери са пълни с продукти и трите. Тук имаме още PR пратки, долу имаме още PR пратки. Тези дори още са неотворени. Какво искам да кажа? Никога не съм си представила, че живота ми може да е това, което е днес. И понякога сърцето ти иска някакви неща, които просто не са за теб. И когато ти се случи нещо лошо, като примерно раздяла или примерно всичките ти приятели да те зарежат и раздяла в едно и също време и семейството ти да има проблеми и там и изобщо, когато ти се случват такива лоши неща, винаги има причина и винаги след лошо идва много хубаво. И това го казвам от опит, защото наистина в моят живот така се случва. И не е лесно, но аз мисля, че Господ се грижи както за мен, така и за теб. И буквално ако се заинатиш на болката и ако се заинатиш на гадното, дето ти се случва и просто се мотивираш и си кажеш, сега ще стана най-добрата версия на себе си, ще натискам в една сфера, ще съм постоянен в една сфера, просто нещата ще ти се случат и ще ти се върне доброто, което ти е било отнето. Бъди смел и не се оставяй да те бутат някакви хора или обстоятелства.